Сега, да бъде въведена доброволна военна служба, това предложиха от ВМРО. Аргументите ще разберем сега от доцент Милен Михов, депутат от парламентарна група Обединени патриоти, ВМРО. Здравейте! Всъщност трябва да кажа, че това не е нова идея. Това е продължение на нещо, което Обединените патриоти, Патриотичния фронт и ВМРО още по предишния парламент поставиха. Това е въпроса за една сериозна радикална военна реформа, която включва и проблема за казармата, условно казано. Да, защото сега някакси вие като на принципа на китайската капка не мине време и ни пускате тази тема. Първо се говореше за военното обучение, което така ли не, че съществува по принцип. То не е в училищата. После ни казах, пуснахте за казармата идеята. Знам, че помня, че от ГЕРБ не я възприеха вашите коалиционни партньори. Имаше едно гласуване, което беше отхвърлено от парламента. Сега обаче пак под друга форма ние предлагате идеята. Доброволна, платена казарма. Кажете какво може, си представяте и какво искате всъщност да ни предложите. Първо трябва да кажа, че още от лятото на миналата година в Министерството на отбраната работи един професионален екип от ръководството на един от заместник министрите генерал Запрянов, който разработва различните елементи, които вие споменахте. Тук е въпроса за една част от тази военна реформа, въвеждането на доброволна наборна военна служба. Как си го представяте? Обяснете ни. Което означава на доброволен принцип български граждани, които имат желание, могат да постъпят за временно обучение в редовете на българската армия за 6 или 9 месеца, в зависимост от степента, на която те трябва да се обучават. За срока на тази военна служба, естествено, те ще получават едно определено възнаграждение, защото е необходимо. Имате ли представа какво би било това възнаграждение и то ли ще бъде примамливото за тези младежи? Не, това не е равнопоставено на кадровата или, така да го кажем, наемната армия. Какво ще ги накара тогава тези хора да дойдат в казармата? Първо ще ги накара, можем да кажем, желанието, защото за разлика от други, ние смятаме, че сред българската младеж има желание. Има желание. Да, ще ви дам пример за това. Добре, защото пока ще ви дам един контраргумент. Ще ви дам пример за това, че сред българската младеж има желание да се служи в армията, да се обучават младежите. Преди няколко години Министерството на отбраната направи един пилотен проект за доброволно военно обучение на български студенти, обърнете внимание, през лятната ваканция. На третата година след прилагането на този пилотен проект, за който може би и вие не сте чували, за едно място кандидатстваха трима български студенти. Повтарям, трима български студенти. Защо тогава има недокомплект 5500 души в армията? Това е другия аргумент, който е в наша полза. Ама ако има желаещи да влязат доброволно в казармата, не означава ли, че същите тези хора... Не. Защо? Прекъснахте ме, но ми разбрахте въпроса, че няма въпроса, сега да се в армията. Защото едното е военна кариера, определение на житейския път на един човек за дълъг период, а другото е придобиване на умения и знания за защита на отечеството за един относително кратък период от житейския път, свързано с определение, трябва да кажем, социални и административни привилегии, които ще получат тези български какви граждани. Привилегии? Примерно, те ще получат предимство за постъпване в редовна военна служба, за постъпване в военно-образователната ни система, за постъпване на служба в органите на сигурността, в полицията и в другите сектори. Могат да получат предимство за заемане на обществени, общински и държавни служби, щом са отбили такава доброволна армия и определени привилегии при обучението си в висши учебни заведения. Ето, това са практики, които между другото се прилагат в много държави в Европа и по света. Каква е целта на това? Целта е първо, тези, които преминават това обучение, то да бъде обвързано с необходимостта, задължението да бъдат зачислени в резерва на българските въоръжени сили, който е 3000 по закон, но е окомплектован до 600 бройки. Постъпвайки в резерва, което означава, те ще бъдат резервисти, ще работят и ще живеят своя светски и цивилен живот, но при определени обстоятелства ще бъдат викани на лагер сборове. За своята служба в резерва, така както е по закон, те ще получават допълнително възнаграждение. Нещо, което и сега съществува по закон. Това е една възможност да се попълни резерва, който е в крайно трагично състояние от сегашните размери. На второ място, това създава и основата за попълване на армията ни
и военно-учебните ни заведения. Вие ме питахте защо е необходимо това. Защото ножицата между възнаграждението на българските военнослужащи и възнаграждението, които получават техните приятели в цивилния живот, ще продължава да се задълбочава. Липсата на работна ръка в България води, и това статистика да го показва в последните години, на бързо увеличаване на работната заплата, особено в най-перспективните, най-динамичните. Министър Каракачанов няма ли да се пребори за заплатата на тези хора? Да, тези 100 милиона, за тази година и следващата година ще бъдат нещо, което трябва да догонва това изоставане, но ако трябва да бъдем честни, ако искаме решително да променим състоянието на въоръжените ни сили, то трябва сериозно да преразгледаме плана за развитие на въоръжените ни сили и тези 2% от брутния вътрешен продукт трябва по-скоро да ги достигнем, т.е. да увеличим разходите почти двойно за въоръжените ни сили, вместо да чакаме 2024 година. Нали знаете какво казват противниците на идеята за казармата? Било то доброволно или какво? Вие кое точно от тези контраргументи сега ще цитират? Това е насилие срещу личността. Не, аз имах предвид и друго. Има, да. Защото в случай, вие говорите за доброволна. В този случай този аргумент може би не важи. Нали? Те не отиват там на сила, защото са навършили. А впрочем, на каква възраст? На пълноправна, на пълнолетни български граждани, над 18. Над 18. Да, има ли горна граница? Обсъжда се такава горна граница. Мисля, че е разумно да има такава горна граница, защото е необходимо младежите, които младежи да придобиват такава военна подготовка, за да може по естествения път дълго време да могат да изслужат своята служба в резерва. Нас не ни трябва общо взето да влагаме пари в по-възрастни граждани и затова мисля, че около 29 години е нормална границата за тази доброволна служба. Контраргумента, с който исках да ви провокирам, беше защо трябва да се влага средства в това, защо трябва да извършваме тези движения при положение, че имаме съюзници, които не дай си Боже, ако се наложи, ние ще разчитаме така или иначе на тях. Преди скоро излезе една книга, няма да влизам в подробности, но заглавието е много, това е научна книга, сериозна. Заглавието е много красноречиво. Колективната отбрана е утопия. Историята ни показва, че да разчиташ на съюзници, достатъчно е да се върнем в българската ни история, често пъти береш горчиви плодове. А системата, в която живеем днес, ясно диктува необходимостта от рязко повишаване на отбранителните способности на страната. И само да кажа, малко схоластичен беше спора дали въоръжените сили могат или частично могат да гарантират териториалната цялост на и конституционните си задължения на България. Важното е, че ние в продължение на 28 години ерозирахме отбранителните способности на страната. Така, това и в този ред на мисли, какво ще правите с базите? Колко казарми се закриха, колко казарми бяха префасонирани сградите им? Няма всички, ли да ви трябва? Или всички, ще строите на ново? Всички материални условия, всички необходими условия трябва да бъдат създавани. Това тоест, не може да стане. А средства откъде за всичко това? И за младежите да им се дават пари на... Ако, както казват за... старите хора, народ, който не храни своя армия, храни чужда армия. А в патриотизъм с пушка ли се възпитава сам? Не. С личен пример и дебата по корупцията току-що минал, ни дава не един... Не минал. Предстои. Във вашето студио ни даде един много нелицеприятен пример. Но вие няма ли да участвате? Ние ще участваме вие сте част от в този дебат, но как? Аз обичам да казвам, че корупцията има име, фамилия и адрес. И когато се говори за корупцията, трябва да се говори с конкретика. Обещаха е тази конкретика от БСП. Благодаря ви, доцент Михов. Благодаря ви много. Благодаря аз. Ще продължим да говорим за проекти, този път за енергийни. Вижте с кого.